Какво обясняваш сега? Аз не принадлежа на моя възлюбен и неговото желание към мене. Ела, любими мои, нека излезем на полето, нека пренощуваме в селата, нека осъмнем в лозата, за да видим напъпнала е лозата, появила се крехкият грозд и цъфтил ли се наровите, там ще ти дам любовта си. Мандрагоровите издават благоухание, а до вратата ми има всякакви отровни плодове, отново и стари, които съм запазила за теб, любими му. И така, предстои нещо много важно. Тук ли сте още? Вижте сега. Тук сме оставили два пръстена. Елате тук с шаферите пак. Вземете ли пръстените? Така. Така. Искам, нали бъдем той? Дай пръстена. Айде сега да видим. Стави пръстенчето. Преди танца искам да ви дам това свидетелство, което може да си го качите на рамка и вижте какво пише тук. Свидетелство за брак на Илия Господинов Желев и Минка Емилова Желева от Българска християнска църква на Исус Христос с пастор Кирил Кирилов. Илия Господинов Желев и Минка Емилова Желева се венчаха в Българска християнска църква на Исус Христос, остров Крит, Иран Петра, Стомил на 23 декември 2013 година. Дава се това удостоверение за брака на Илия Господинов Желев и Минка Емилова Желева с свидетели, кумовете, апостол Георгиев Ангелова в името на Господа Исус Христос, през всичките дни на живота си, това, което Бог е съчетал, никой няма право да разлъчва. Защото ще остави човек баща си и майка си и ще се превърши към жена си и двамата ще бъдат една плът. Битие 2.24. Българска християнска църква с пастор Кирил Кирилов 2013 година на 23 декември. Следващото, което ви давам аз вечер, е същият прототип, обаче в хартия. Това може да си го заключите на рамка, а това да си го запазите, си го имате някъде другаде, да го представите пред други. Заповядай. Сега можеш диджей Стоян. Yo dormía, pero mi corazón velaba, y oí una voz. Mi amado estaba a la puerta. Hermana, amada mía, preciosa paloma mía, déjame entrar. Mi cabeza está empapada de rocío, la humedad de la noche corre por mi pelo. Ya me he quitado la ropa, ¿cómo volver a vestirme? Ya me he lavado los pies, ¿cómo ensuciarlos de nuevo? Mi amado pasó la mano por la abertura del cerro. Se estremecieron mis entrañas.
Ya no soy el mismo. Si llamas otra vez, yo te aseguro que he pensado cosas. Quiero ser tuyo. Abriría sin dudar a ti la puerta. No te haría yo esperar. Ако го дадеш по-близко, думаш. Много хата мърнено. Който е по... Не мога да хвана това на само това ще хвама, не е като притъпише. Отдалеч. Ето така. Да, отдалеч. Иначе ако е много близко, само хваща една двойка. Няма хванеш ти. Далеч. Това е хубаво това. Аз такова да не съм Марко. Кое? Наблеско. Колко пари? Те вика едно облегче ми каза 200-250 евро. Такъв? Не знам сега какъв е. De cada día, si llegas otra vez hasta mí, no tendrías que hablar.